Когда снимаешь, нащипай ты бафу, вэ! Снимай, герой! Провалите логаут, нищо да напишеш delete в кутийката. Помага. Знам, че ти вече помня. I remember. Не. Не, то правилно е също нещо, не би трябвало да има някакво значение. Е, мен също работа и така го гледам да ти кажа. Но не, добре, бе, добре. Но ти казвам, то важното е да не ти сече на тебе и да не ти пречи да играеш. Ето той е важен това. Дачка, нямам такъв проблем. Ма най-вероятно е защото видеокартата ми е едно. Е, не знам, брат. Аз такъв проблем нямам. В смисъл на мен върли гладко тоя файт. В смисъл гладко, може би с някакъде около 4-5 фокуса, когато всичките лайна са набохани, пък аз играя на Ultra 10 с абсолютно всичко на макс. Значи да са живи и здрави ID Software, да продължат да правят такива игри и да ме карат да скупам много компютър за рейтях. ID Software е Doom. Брат, това е първата игра, която играх на компютър. Нещо торът. Брат. Значи, ще го капа следния начин. 480 Doom, OpenGL, Max, Ultra, 40 FPS. Ще се свърля компютър през прозорец. Vulkan, 260 FPS. Разлика. Но дръпна, защото е написан като хората. Не скачето за тях. Какво беше то? Хайп? Не, не беше хайп. Нищо друго беше. Да, всъщност. Не. Епик ли бе? С игрък, нали те? Да.
Ма те повечето игри не са оптимизирани за ND карти. Защото игрите, които са оптимизирани за AMD карти, на стари AMD карти вървят по-добре, отколкото на нови Nvidia карти. Само че игрите, оптимизирани за AMD, са много малък процент. Брат, виж сега, там става въпрос за някакви супер корпорат булшит, от които аз не разбирам и не искам да разбирам, защото ме е супер много дразна такива маркетингови игри. В смисъл, за мен маркетинга е до голяма степен като политиката, в смисъл, ако го нямаше, развитието ще бъде много по-напред. Брат, те че трябва да са достатъчни за повечето игри. Те че whatever. Ще го направя на рейд за малко. Окей. Цялата работа е, че примерно за видеокартите. AMD пускат някаква карта на пазара и Nvidia пускат някаква карта на пазара. На Nvidia картата е по-добра, цената е двойна, обаче перформанса не е двоен. И ето там е цялата работа. Само едно нещо ще питам. Бутаниста. Ей, тая педерасия, дето се е сложили в средата, дето е толкова детална и всеко едно малко нещо има някаква физика с някакво друго нещо, направо близък танца бяха срали. Смъкни си environment detail и view distance. И ще опре. Ако някой на мене може да ми обясни защо винаги когато плувам, винаги когато нещо се случва в играта и една секунда ми забива играта.
Пробвам ли да се изключиш абсолютно всички сядони и да се престараш играта на чисто в папка, в която никога не си е държал допреди, или просто да се стриеш абсолютно всички конфигурационни файлове и кешове и папки и логове и кешите и така нататък? Да. И продължава да го прави? Йеп. Сега ще задам най-глупия въпрос на всички времена, но все пак писа ли етикет? Е, не. Паспун. Не, смисъл, какво става? Защо? Не съм го правил това всичко, да го изброи точно така, просто това ме е проблем от не знам колко време и тая игра от тогава съм сменил сигурно в компютър и работи. Преинсталирал ли се на чисто? Е, да, на нов компютър, на ново. Сега ще кажа, що питам. Лолам, като го пуснеш, ти предполагам, че си гледал config.lutf какво има. Има една камара прекалено много глупости. И, и въпросните глупости са оптимизирани за някаква видеокарта, примерно, или за някаква инсталация на Windows или нещо такова. И идва един момент, в който, примерно, сменяш някакъв компонент, видеокарта или драйвер или някакви други такива работи. И такова.